Сега ще ви покажа как да свържете платката Микробит и роботът с компютъра и да се инсталира промяната. Първо се свързва с този кабел и ето тук има жълт индикатор, който показва, че вече е свързано и на компютъра. После изтегляме и изчакваме да се изтегли. Проектът беше, когато премине през този сензор да светне, но другото Горан ще ви го разкаже. Това е ултразвуков сензор, който чрез движението и чрез звука засича движенията пред него и чрез кода, който Влади ще ви обясни, когато нещо застане пред него, то засича движението и пуска тези лампички, а когато няма движение пред него, те се изключват. Ние сме направили умно улично осветление, когато обект мине покрай него, да се включва. А ако обект не минава, да е изключено, за да не хаби излишна енергия. Сега ще ви презентирам кода. Тук сме задали на ултрасоник сензорите. Ако са равни на 0, тогава да не се включва. Ако ултрасоник сензорите са равни на 100, тогава да се включва. И тук отдолу сме задали какви цветове да са и другата част от кода за изключване. Тук при бутон А може да усилваме и при бутон Б да намаляваме. Целта на целия проект е намаляването на светлинното замърсяване. Това е темата на нашия международен проект Еразъм от Франция, Португалия и Италия, Белгия и нашето училище. Тестване на проекта.